Здравейте всички! Днес ще ви покажа едно интересно клипче, свързано с CSGO Double и после ще ви поговоря малко за някои промени, които са свързани с мен или с канала, или ще ви обясня. Какво е CSGO Double? CSGO Double е един доста як сайт, в който можете да си вкарате скинове или дори не е нужно да вкарвате скинове, а просто можете да въведете някакъв промо код, като влезете в сайта, тук се логвате и... Ако нямате никакви скинове, натискате Free Coins и пишете на промокод. Може да напишете моя промокод, ако искате, може да напишете който промокод си искате. Venom 500 е моят промокод, просто го пишете и ви дава 500 безплатни точки в играта. С които веднага можете да отидете в withdraw и да си изтеглите някакъв ефтин айтем. Не е нужно, в смисъл, реално това ви е един безплатен айтем, този промокод. Който не е някакъв скъп айтем, да е, но ето виждате, че има айтеми, които са под 500 точки. Виждате, че са трашове, поне според мен. Не са, кой знае какво ти айтеми, но аз залагам от известно време, както можете да видите. Залагам малко и сега ще покажа как работи цялата игра. На принципа на рулетката имате 7 червени числа, 7 черни числа и едно зелено число, което е 0. Така, шанса ви се падне тия са горе-долу 50-50, горе-долу да речем към 40 и нещо процент имаш шанс да фанете или черно или червено. И много малък шанс да фанете нулата. Но също има шанс да се фане нулата, все пак не е нулев шанс да се фане нулата, има шанс тук, що се падна нула. Вижте, два пъти подред се е паднало нула. Нулата ви дава много повече пари, а дабъла реално ви дава, ви удвоява залога. Примерно сега ще заложа, да речем, 100, само да почне да конфърмне бета. И също така можете в депозит да си депозитнете свой си айтем, логвате се тук отгоре с тима си. Сега не знам що ролва това, аз дори не можах да заложа. Окей. Ето, окей. Добре, на какво заложа? Падна с червено. Окей, ще сложа 100 на червено, примерно. Да видим дали ще спечеля. Надявам се спечеля. Така. Аре, дайте. Да, има време всеки да заложи. Така че тук има чат, преди работеше и всички спамаха в него, но сега явно не работи. Друго, което да ви кажа за сайта, да цъкам от някой ден в него и мога да кажа, че си е legit сайта. Слагате си точките, точките си ви ги дават, айтемите си ви ги дават, като си вкарат айтем, после може да си изтеглите друг айтем. И всъщност доста... Така, дава ви доста точки, в смисъл да речем, 100 точки трябва, ако не се лъжа, да са 10 цента. Май. 1000 точки са, такова. Мен да го видя. 1 евро, 10 000, 10, 100 000, 100. Точно така. О, ес, падна се пак червено. И ето спечелих, както виждате, спечелих 100 точки. Сега да ми ги дава веднага и сега пак мога да заложа. Общо взето това е идеята на играта. Нищо сложно няма, даже в момента ми се изтегля някакъв айтем. Имам 105 000 точки, което са супер много. И да, и вие също може да спечелите. Просто се логвате с стима си, може да си изтегля доста яки айтеми. Също може да си взема Flip Knife, може да си взема Shadow Dagger и... Butterfly, още малко трябва да се взема права за него, но без проблем, примерно мога да си взема, ако искам Falchion Knife. Falchion Knife е готин, ме кефи, бих искал да си взема Falchion Knife. И точно това ще направя след малко. Да, еми добре, това е клипчето, дами и господа, дано да ви е харесало, влизайте вътре, разцепвайте се и това е всичко от мен. Не е всичко от мен. Не е всичко от мен. Забравих да ви кажа, сега днес е четвъртък, точно така. В събота пращам компютъра си на сервис, на ремонт и не знам сега колко време ще седи там, но първото, което е Windows, ще си смена Windows, там ще ми го сменят, ще ми сложат нов Windows, предполагам 8-ца или 10-ка, но сигурно ще е 64 битов, може и 7-ца, но за мен няма проблем, ще е 64 битов, защото метам е 32 бита. Плюс това съм такова, решил да си смена процесора, така че като се върна от сервиза, компютъра ми вече ще е с нов процесор, 4 ядрен. И ще имам 6 гига RAM, 4 ядра, 2 гига видео, мисля, че ще ми стигне, за да снимам много по-добре. И понеже ще ми е 4 ядрен компютъра, мисля да
да стримвам от време на време на някакви игри, защото преди ми лагваше, защото заради това, че ми е 2 ядра, нищо, че ми е по 3,2, което не е малко, да. Но сега като ми е 4-ядрен процесора, дано да ми върви всичко много по-гладко, без проблеми. Ще има повече клипове и надявам се да сте по-доволни. Това е всичко от мен. Надявам се това инфо така да ви е било. Също не знам за какво казах, просто исках да го споделя с вас. Дано ви е харесало клипчето. Влизайте, csgodouble.com. Бам! Нига!